За поредна година европейската и световна общественост отбелязва Деня за разумна употреба на антибиотиците. Това е 18 ноември. И на днешния ден, освен че отбелязваме значимостта на антибиотиците като чудесни антимикробни средства за лечение на много инфекции, с тревога констатираме, че резистентността на бактериите към тези антибиотици нараства. И ако това продължава и в следващите десетилетия до 2050 година, ние ще имаме 700 000 случаи смъртни на инфекции, които са нелечими. И само 33 000 от тези случаи ще бъдат в Европа. Това е много тревожен факт, който ни кара да се обърнем към цялата наша общественост и да я призовем към разумна, рационална употреба на антибиотиците, за да не допускаме повишаване на резистентността на бактериите към тях. Защо решихте да вземете участие в днешното събитие? Още когато бях втори курс, видях някакви рисунки с микроорганизми върху тези хранителни среди и ми стана интересно. Тогава проучих въпроса, бях закъсняла с срока за участие и реших, че следващата година ще участвам. И когато видях, че отново се провежда конкурса, съответно взех участие. Аз като цяло съм завършила художествена гимназия, така че рисуването ми е в кръвта. И затова и също е интересно да се рисува с нов материал, които са гъбички, бактерии, нещо, което не съм правила досега. Надявам се, че се е получило добре. Разкажете как трябва да се използват антибиотиците според вас? Според мен антибиотиците трябва да се използват разумно на първо място, тъй като много хора си мислят, че всяка настинка може да се лекува с антибиотик, което не е вярно. И злоупотребяват същевременно с тях. Антибиотиците според мен трябва да се използват доста разумно, защото те колкото са полезни, толкова са и вредни, и микробиологията е доста интересна и сложна наука.